Здравейте хора, аз съм Янко и в днешния епизод ще играем Майнкрафт. Днес ще опитаме да си довършим фермата и да намерим нови роди в пещерата, която открихме от миналия епизод. Ако не сте гледали миналия епизод, отидете и го гледайте. Сега, нека да започваме. Добре, започваме. Хайде да. Крипъра. На мен ми лагна, ама нищо поне. Моля, нещата са ни отвънка. На мен малко ми бъгна и, както видяхте, не можах да хода назад. И просто крипъра ме убия, ама нищо, нещата са ни тук. Сега ще запълним дупката. Така, ще вземем пръчките. И тук да сложим малко. В днешния епизод за първи път умряхме, както видяхте. Сигурно ще се случва много пъти, ама все пак не играем на хардкор. Може да се съжаляваме. Тук е пещерата. Така. Нека да си оправим инвентара. Нека си сложим хляба. Така, идеално. Така, всъщност от видеото разбрах, че леглата изобщо не са на правилното място и за жалост сега трябва да ги щупиме. Нито сме сложили, не сме направили дупката както трябва. Така че сега трябва да запълним. Така, някъде насам, примерно. Тя не е голяма, въпрос, че е място, което ни трябва да е малко по-голямо заради едно нещо, сега ще го видите. Така, ей тука. Така, 2 на 5, 1, 2 и на 5 на там, 1, 2, 3, опа, не, чакайте. Добре, дайте.
Едно, 2, 3, 4, 5. Тук е така. Ето. И 3 дълбоки надолу. 1, 2, 3. Така. Така. Едно тук. Едно тук. Едно, опа. Едно тук. Едно тук. И едно тук, така. Е така, и сега трябва да отидем и да вземем вилиджърите. Така. Тук има коне. Ще да е по-лесно, ако имахме просто въже, обаче ние нямаме. Така че сега трябва да ги дърпаме сладките. Сладката. Така, отивам да убия Айрон Голема, защото този Айрон Голем няма да ни трябва повече. Той има двама Айрон Голем, а не, май няма. В миналия епизод имаше двама. Така. Има 28 айрон. По принцип, това ни е достатъчно. Достатъчно е, за да започнем фермата. Така че, така, дай да си вземем лодката и да намерим някой вилиджър. Защо вилиджърите са тука? Излезте, бе. Хора, вие луди ли сте? Излизайте от тука. Ей, той е тук. Гледайте как само ще го хванем. Бам! Ето. Добре. И сега бутаме натам. От тук ще минем. Така. Виждате ли те тук изкопаните? Не трябва да минате през това, защото после пада лодката надолу и няма да мога да извадите, така че. От тук така си минаваме. Ето, както видяхте, паднахме. И сега няма да мога да излезем, освен ако не паднем в водата. Нека да паднем в водата. Аре, да. Готово, вече паднахме в водата. Само да отидем тук. За жалост не може да се качим нагоре, ама трябва да я избутаме по някакъв начин. Знаете ли какво? Ще щупа лодката и се надявам селянина да се качи горе. Качи си горе. Качи си горе. Дай, хайде бе. Браво. Браво бе. Така. И сега трябва да правим същото догоре. Някак си трябва да заведеме. Така. Качвай се нагоре. Качвай се нагоре. Само не се движи. Ама качи се нагоре, да е. Аре, да е. Просто качи нагоре. Ако може. Чакайте, намерих нов начин. Така, влез. Дай назаде. Така ще обърнем. Защото е по-лесно и така. Така. И си намерих една идея. Ще отида до... Имам ли дърво? Ще видим сега горе дали имаме дърво и ще си направим слабове, по тях ще се катериме. Или
Или такова, или това. Столбички, едно, двете. Така, ето имаме столбички, така че взимаме ги и се надяваме да проработят. Че това не е единствената надежда. Така, бам, бам. Бам, готово. Ето, не става. Трябват ни слабове. Обаче се стъмва. Този ще оставя тук и ще отида до къщата да спа. Надявам се да не се спалнат зомбита. И да... Нека да оставим неща. Да оставим това и това. Добре, нека легнем дано да не го убият зомбитата, ако се спалнят някакви. Добре, няма зомбита. Няма никакви зомбита. Така. Не знам дали може да се крафтне въже. Не знам, но сега просто ще вземем дърво, за да си направим слабове. И се надяваме с тези слабове да проработи, иначе пътя ни до там ще е хипер труден, защото трябва да копаваме дупка до там. Дано проработи. А и без това ни трябва дърво. Така. Готово. Още малко ще се съберем. Но не стига толкова, нека половин стек. Нека сега да отидеме да посееме дървото. Ето ще го посееме. Това ще го запушиме, не знам откъде е дошло. Така да го запушиме. Така да вземем саплинги и тук да ги сложиме. Тя гората няма да е вечна. Така. Нека си вземем храната. Тя не е в инвентара. Нищо. Нищо там. Така, нека да отидем в нашата къща. Така. И тук нека си направим малко плангове. И така. За сега ще си направя толкова. Дори е прекалено. Направих много, аз не знаех, че ще ми дава по 6 план. Такива. Дано работи, защото сега няма какво да ги правя тя. Опа. Надявам се да проработи. Нищо не работи. Явно. Направил съм ги за нищо. Нищо. Сега се трябва да измислим начин. Сега просто почваме да копаеме дупка. Която да стига до там. Ето тук. Така че от тук почваме просто да копаеме на там. Докато стигнем, просто ще си взема една, дори 2 лопати, защото трябва да мястото да е на 3 реда
да е широко 3, защото вилиджъра ще се задушава и това няма да е много добре, защото може да го убием така. В момента почваме да... Така че почваме. Ще го направим само 2 реда, по който стане. После ще го оправиме. Нямаме друг шанс. Я до сега къде сме? Ние още не да отразходиме. Дори трябва да завиеме после. Да, сега така. Опа! То по принцип няма как да го качиме, защото трябва да е право натам. И де факто няма как да го качиме това. И аз направих дупка, ама не трябва да го качиме догоре. Не да видиме. Абе, много съм тъп, вижте. Така слагаме слабовете. Че е малко назаде да дадеме. Ето. Опа. Ето. Сега, бам, чупиме. Бутаме го натаме. И той се катери по слабовете. Ето. Измислихме го. Не, стой горе. Стой горе. Не, брат пич, запри малко. Това е умна тактика. Надявам се да проработи. Кой кара лодката? Не, запри се. Натам. Ще те шибам с метлата. Натам. Няма да рискувам. Ще отида нагоре. Майко, какво ни чака нагоре? Никой не знае. Да, така. И сега излизаме. Опа. Той няма да се качат. Стой там. Не, стой. Стой. Добре, поне да не излезе от тука. Да излезе от там. Аз не там за какво ги служих. Така, надявам се да проработи. Не, брат, няма да се връщаш пред своите приятели. Не, запри. Запри, ти казах, бе. Трябва сега да ходим пак до там. Добре, за какво толкова искаш да ходиш? Дом ще ти направи там 5 легла, още 5 човека ще ти донеса там. Така. Така. Нагоре, брат, нагоре. Качи се горе. Идеален. Машинка. Натам. Браво, бе! Алелуя! Така, вижте как съм го измислил сега. Слагаме му тука слабове. Ще се качва до тука. След това от тука нагоре. Въпрос, че тук трябва да му направим такова. Да сложим лодката и така. Така. И така се качва нагоре. И тук се качва. И трябва да го заведем ето там, бе. Вижте. Ето тук. Къде беше това?
Ето тук. Не. Ето тук чак. Охо, аз трябва да го направя на... Добре. Да, на прав път сме. Така, връщам. Така и да дадем малко назад. Да е тук направо. Така. О! Ходи натам. Запри! За какво влязох аз? Тоя пич почва да ми харесва. Ма не влизай в моята къща. Не бе, брат. Запри малко. Не. Ела ми. А те къде го ходиш, бе? Запри малко. Запри се. Не паднах в дупка. Не падай ти. Не. Yes. Почва да се стъмва. Значи, то не знам къв го направихме, ама трябва да го махнем това. Защото той трябва да отиде и там. Добре, хубаво, че той отиде нагоре. Хубаво е, че той отиде нагоре. Трябва да си сложа дорит в инвентара. Така. Махаме го. Чакай така. Арде. Yes. Не! Отиди долу и легни. Значи, брат, сто ще се скараме. Но мръзна ми от това, брат. Значи, цялото видео ще се разправяме с това. Къде отиде? Кажи ми, че си долу. Пича, къде отиде? Нали щеш да работиш за мене, бе, брат? Къде отиде пича, бе? Хора, той изча... ето го! Ева насам. Мани се, бе. Къде ми е лодката? Не слизай надолу, само нагоре. Не. Нагоре. Казах ти нагоре. Чакай, запри, бе, брат. Нахалник такъв. Сега тук трябва да сложим такива. И... трябва да го направим така. Не. Стига, брат, стига. На къде отиваш? Не, нагоре. Не. Запри. Значи, нервиш ме. Виж ме в очите. Ау. Може. Не. Виж ме в очите. Нервиш ме. Накрая ще ядеш бой. Цял епизод се занимавам с тебе. Значи, няма да спра. На прав път си, честно дума. На прав път си. Но само нагоре. Още едно нагоре. Още едно нагоре. Брат. Брат, излез от къщата ми, бе. Бате пич, гледай го нагля. Ка ми затвори вратата. Излез от къщата ми, бе. Ела навънка, брат. Защото ще те бия.
Не, навънка. Навънка ти казах. Навънка ти казах. Брат. Значи, докато не направя еран фермата, няма да спра да снимам. И ти ми губиш времето. Толкова лесно било, аз толкова трудно го правя. Да, ето. В момента няма какво се обърка. Верно ли затвори вратата? Поне си културен. Излизам от ходката. Запушваме изхода. И го вкарваме вътре. Излизаме. И го няма. Няма навънка. Хайде! Първия вилиджър вкаран. Остават още 4. Доста трудно ще стане. Отивам това да го щупа там, за да му се махне работата. Нещо съм пекал вътре. Така, махна ли ти се работата? Не, още стоиш. Чай ще махна всичко там. Всичко. Мали, аз съм пекал копър ли, бе? Чакай, гладен съм. Аре, губи си работата. Аре, бе. Как? Дори как още си така? Изгуби си работата, бе. Изчупи го това. Опа, I'm sorry. Добре, останете тук. Отивам за другите. Добре, стига се врата като помпа. Отивам за други. Майко, изморих се. Но трябва да имам и свободен ред. Казах ти, трябва да имам свободен ред. Добре, нека да ходиме. Омръзна ми. Значи, хора, няма да спра видеото, докато не направя айрон фермата, защото казах, че дори и ще изследваме пещерата. Това минали са 27 минути. Вкарах само един вилиджър. Трябва ми нормален човек. Не и селянин. Ето, той си изгуби работата. Качи се напреде. Просто ела. Добре, запри походката. Не. Върна назад. Добре, поне ходим на там. Ако не. Не, накрая. Не, по-бързо. Така, оставам го тука. Натам. Не, брат, не, запри. Айде. Да ти е гадно. Така. Отиваме там. Да разчистиме тук. Маза остана. Чакай малко. Добре. Не. Добре. Сега
Супер. Качили сме се на второто ниво. Не, натам. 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 Виж ме, брат, и просто не се движи. Разбираш ли? Много е яко, като не се движиш. Ако ще се движиш, се обърни назад и ходи напред. Добре. Не. Брат, спри. Не. Добре, за какво трябва да се движиш? Идеално беше. Само ти не трябваше да се движиш. Хора, като гледам, няма да се справим за много дълго време, така че, за много бавно време, така че ще се върна, като прекарам всички виледжери там. Здравейте, хора, най-накрая вкарах тея виледжери и сме готови. Сега да дойдем тук, без да така троших си печките, защото те взимаха работа от тях и аз не исках да, защото не трябва да взимат работа. И затова ви троших до сега. Така. Как се правяха слабове? Не слабове, така. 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 Трябват ни 8 такива. Така. И още един. Готово? Значи... Ето, така, взимате виледжери в такава дупка, правите 2 на 5, слагате 5 легла вътре и 3 блока надолу. И сега, така правите. Така. Всъщност, ви трябва 10 такива. 10 такива. Така. Така. Като вземете 10 такива трапдора ли се наричат? Да, такива неща. Ги слагате върху тези, върху виледжерите. После взимате камък и правите стени, за да го оградите цялото това. Ето. Имаме тук. И сега ще видите защо ни трябват каменни. Така си вземе 30 и сега ще видите защо ни трябват каменни, а не дървени. Сега ще ви покажа. Да, забравих да ви кажа. От едната страна копаете такава една дупка тук
една дупка тук, една дупка тук и една дупка тук и тук. Тук. За да стане на Хикс, да. За да стане на Хикс. И тук такова. И сега трябва да се направите смолкари. Нали знаете какво означава? Ето смолкари. Така. Не знам. Знаете, смолкари. Би трябвало да се сетили какво. Имам предвид. Стига да. Добре, сета. Стъмнява се. Смолкари. Слагате два смолкари тук. Два честа сляти тук. И това е. Два смолкър тук. Два честа тук и това го оставяте празно. Сега отиваме да лягаме. И ще си направим и често, Обаче смолкъри май няма да му си направим. Те как се правиха? Да, сетих се. Смолкърите се правиха и така. Като направите... Добре, дай първо да легнем. Като направите 3 айрон блока и надолу, да, сега ще е така. Така. Ето взимате 3 такива блока. Това накрая, ето така. Ето, 3 такива. Не се правиха така. Май съм сбъркал. Чакайте, че и аз не помня как се правеше. Сега ще видим тук. Анвил се правеше така. Ето го смолкъра. Да, не ни трябват честове. Не ни трябват блокове. Нали такива айрон блокове. Правим си ги това. И сега правим така. Опа. Да си има бая. Така. Взимаме и делиме на 2. 2 за там. 2 за там. И 2 смолкъра тук. Готово. Има 2 смолкъра. И 2 такива. И също ни трябва и кофа. Така. Ще си направя също и щит. Защото ни трябва щит. Не ни трябва щит, просто аз си взимам щит, за да се предпазвам. Извинете. И сега отивате тук. Слагате двата смолкъра и тук. И двата честа е тук. Готово. И това го ставате празно. И сега си довършваме. И да, слагаме така. Бам. Ето. Готово. Готови сме с това. Сега отиваме да... Обаче сега трябва да вземем вода и лава. Трябва ни вода и лава. Трябва да си вземем кофата. Вода и лава. Ето вземаме вода. Така. И остават и поставяте така. Сега поставяте един блок тук и другия блок и после поставяте така водата и чупителния блок. Така. И сега тук чакайте, протече ли? Протече ли камъка или аз го взех? Да, аз съм го взел. И сега и тук отгоре слагате лава и тя протича надолу. Обаче нямаме лава в момента. И трябва да намерим лава. Аз не знам къде. Да, в пещерата имаше, помните ли? Да. Така, сега влизаме на пещерата. Прасенца. Да го извадим. Ето. Влизай. Така. И
Идваме надолу. Ето тук. Надявам се този път да не се изгубим като миналия път. Ето насам. Ето тук въглища. Чудеси. Така. Тук е тъмно. Трябва да си извадим факлите. И хлябът. Че съм гладен. Така. Тук натам е тъмно. Въпрос, че сега трябва да намериме. Охо, тук е айрон. Дам, че имам айрон ферма. Въпрос, че за сега ще ни трябва. Все пак този айрон тук. Добре. Бехме малко айрон. Тук... Какво не съм сложил? Ето, откъде ме стреляш. Бам. Аре да. Готово. Просто трябваше да извада брадвата. Аре да. Аре да. За какво не става? Да. Готово. Аре да. Ето, там долу има лава. Така да строим нагоре. За да излезем после нагоре. Така. Набързо взимаме лавата и изчезваме. Ето, така, вече трябва да си ходиме. Така, ето го тук, тези стълбички вече ги има. Миналия път. Ще сложим дърт. Готово. И официално вече щом вземете лава и сте готови с другата част, направо сте готови. И сега ще ви. Араде. Добре. Излязохме. Почти. Ще го щупа това. Чук ме дразни. Просто ще излезем от тук, можехме... ето го изхода. Ето го. Но просто ще излезем от тая дупка тук. Ара. Готово. Излезахме малко по-назаде. Колкото трябваше. Но нищо. И ето... Тук... Ето точно тук. На върхът. Слагате лавата. Това потича надолу. Мъжка се в дупката и това не излиза. Нито често се гори. Няма как да се изгори. Така. И единственото нещо, което вече не трябва да правите нищо. Просто трябва като се стъмни да си легнете, вилиджерите да си легнете в леглата и така ще спалнат айрон голем, който главата ще го бута и ще падне в... Така, и ще паднат и ще умре, ще ги пусне в дропъра и ще отида в честа. И така имате безкрайно айрон, но следващото нещо, което трябва да направите е да вземете една лопата. Вземете една лопата и да разчистите първо насам и от тук да правите 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, така 7 на другата страна пак така
7. Така. Трябва да се получи нещо като... Ето тук. Сега трябва да го запълним. Едно, две, три. До края. И е така надясно. Така. Така. И така се получава после. И после просто го е така съединявате. Така. Стъмва се, така че ще отидем да спиме. И тъмън, може би ще се спалне Iron Golem, не съм сигурен. Не знам дали винаги се спалва. Така че лягаме в момента и ще видим дали ще се спалне Iron Golem. Надяваме се да се спалне. И добре, този път не се спална, ама ще се спалва. Така. Тук си го довършиме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И тук 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И сега просто ги съединяваме. Ето. Така. Ето. Така ги съединяваме. Така. От тук обаче пак трябва да направим така. Нека да вземем малко пръст. Нямаме пръст. Имаме пръст. Добре. От тук 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тук 1, 2, 1, 6, 7. Така. И тук. Така. И тук. Да го запълним. Така. Ето. Така. После е тук. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ето. Така. Тук. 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 И тук. Така. И след това от тук правим така до тук. Счупваме се лопатата. Ще използваме тая. Така. И сега, като запълним това, правите същото и от другата страна. Да, и сега ще трябва да си направим така. Сега като сме си направили. И тук също правим така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. До тук. Чакайте малко. Значи от тук объркал съм. От тук даваш 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 до тук. Така. Тук. След това от тук насам. До тук. След това от тук на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така до тук.
И от тук на там 7. И след това... Да, и след това ги свързваме. И трябва да е така. Надявам се. Нека да ги свържеме. Тук да съберем малко пръст. Така малко копахме надолу. Така. Тук след това да изкопаме. Пръст ни трябва много, ако няма така. Така че това взимаме тук. Взимаме един стек. Така. Да вземем така. Така. Така, до тука. И тук така свързваме. Тук така. Продължаваме насам, бам, бам, бам. И тук свързваме. Опа. Опа, тук не трябваше топът. И така. И като сте свържили и стане... Опа, и тук. Трябва да го сложим. Но не. Първо ще така ще направим. Готово. Сега като го свързихме. Правим така. Сетихте се. Сега свързваме го това и правиме всички тези отвътре. Правим си за трети път още една лопата. Ето, сега го запълним вътре. Още просто трябва. Тук и тук. Да. И така свързваме. Така. И общо взето това е. Просто в момента дълго видеото ще стане много дълго, но се сетихте, правите квадрат 7 блока на там, 7 на там, 7 на сам. Просто правите един голям квадрат 7 на 7 би трябвало да е, или 7 на 14, не съм сигурен. Няма да ги броя, но това отвътре ще го направя оф камера, защото иначе видеото ще стане много дълго. Затова трябва да свършваме и дано ви е харесало видеото, дори да е толкова дълго. Надявам се да го изгледате. Ако искате да ме подкрепите, последвайте ме, лайкнете това видео и до следващия път. Чао!